Има ли представителна фирма както? Значи не. Оставаме го за следващия. Фирма ДТ Конструкт България. Представител на фирмата? Ето го, Серж се извинява. Серж? Къде е? Тамара. Не така. Ето елате. Управител, такава много управител. Да пишеш радио. Фирма Юрекс няма ги. Синергон Холдинг. Знам, че имам представител. Господин Стоянов си тръгна, но мисля, че има от Синергон Енерджи, колеги. Дали ще дойдат да получат сертификата? Синергон Енерджи очакваме скоро да се присъедините към клуба. Здравей и честито! Омега Авиейшн също няма. Омега Горано също няма. Видим още. Шуменски кадастър, Краси. Краси тук ли си? Краси също няма. Обаче Българан са тук. Българан спи. Таня Стоименова. Това са прекрасните води, които пием на нашите събития.